Инжекционните процедури, с които мъже и жени мечтаят да се подмладят, стават изключително популярни. Студията за красота предлагат най-различни терапии, като филъри, мезотерапия, ботулинов токсин, разграждане на мазнини. Всички тези процедури обаче крият и рискове. Тогава се намесват пластичните хирурзи. Много често и все по-често ни се налага да поправяме всякакъв вид щети, като започнем от инфекции, които са при поставянето на филъри, от козметици, да речем, без лиценз, като започнем от там, че не са били спазвани правилата за асептика и антисептика, след което има възпаление и при нас пристигат пациентки с абсцеси, които трябва да дренираме, и стигнем до последствията от модерните апаратни процедури за против целулит, грубите масажи, които се правят, в резултат на което целулита допълнително се задълбочава. Има места на натрупване, места на атрофия по крайниците. Налагало ни се и такъв тип процедури да поправяме. Да, много е важно за пациентите, за клиентите, на потребителите на всички тези процедури, които носят красота, е добре да се осведомят както за апаратните процедури, така и за ценза на тези, които им ги предлагат. Не е достатъчно да изкарате един курс за това как се работи с определен апарат. Имайте предвид, че дори при една лазерна епилация, ако персоналът не е добре обучен, може да доведе до такива тежки изгаряния, които да имат общо въздействие върху организма. Тоест изгарянето да е на толкова широка площ, да е необходимо болнично лечение. Това не е шега работа. Хубаво е хората да влагат повече в обучение и съответно да не търсим цена, а да търсим компетентност. Въпреки че стандарта за тези услуги е ясен, те са широко достъпни и всякакви хора започват да ги прилагат, включително и медицински лица, които обаче не са подготвени. Всички намират много лесно изява в това поприще, но това, което искам да кажа, е на хората. Когато решите да се обърнете към един такъв човек, просто напишете името му в Google и ще стане ясно каква е неговата квалификация. Едва ли някой ходи на гинеколог, когато трябва да си лекува зъбите, и обратното. Така че същото важи за този тип процедури. Бъдете по-бдителни, защото след това много по-трудно се оправят негативите и последствията от такъв тип грешни решения, отколкото просто едно проучване предварително да се направи. Според медицинската статистика, 70% от случаите на осложнения са свързани с филъри, а 80% се причиняват от хиалуроновата киселина.